Да, за новите стари мерки, може да кажем, ще говорим в следващите минути. Тук е Димитър Бранков от Българската стопанска камара. Добро утро, здравейте. Добро утро. И икономист Лъчезар Богданов. Добро утро. Добро утро. Основателни, предполагам, ще се съгласите с мен, са притесненията. Кой ще пострада сега най-много от това 10-дневно затваряне? Ами, горе-долу няма изненада. Същото се случи миналата пролет и есента. И секторите са ясни. Всичко свързано с свободното време, да го наречем. Туризъм до някаква степен, до голяма степен. Очевидно изхранване, напитки, питейни заведения. И разбира се, този път и част от големите търговски обекти, които преди не бяха затварени. Между другото, миналата година по това време горе-долу се водеше този дебат, нали, всичко ли затваря. И тогава се оказа, че част от тези търговски обекти затвориха доброволно. Те не бяха включени в заповедта тогава, но така или иначе някои от големите търговски обекти самостоятелно решиха да затворят за 2 или 3 седмици. Може би превантивно, може би да се подготвят, може би да обучат персонала, нали? Не знаем, мотивите вероятно са различни. В крайна сметка от всичко това е ясно, че ключовото е колко дълго продължава този вид ограничения върху дейността. Това е важно. Той сега това ще видим. Едни казват и да ни затварят с заповед. Ние няма какво да правим сега. Този хотел просто ще затвори. Други, малко по-късно ще разкажем такъв сюжет. Казват, въпреки заповеда, ние ще продължим да работим. Става дума за една собственичка на кафене, защото това е единственият изход да си изплаща кредита, да работи. Господин Бранков. Има и новости. Примерно, пускаме за 20 дни, след това спираме. И то при ясна епидемиологична обстановка и на повишаване на стойности на всички ключови показатели, заболеваемост, хоспитализация, смъртност. Така че имаше ясни индикации горе-долу какво може да се очаква. Математически модели стоят също и анализ за всичко това. Така че имаме новости по начина, по който се спира и пуска. Може би е така, пак така като битовизъм, но по-точното изражение на смисъл на това, което се случва. Сега и от това, което чухме, трябва бизнеса, заинтересования бизнес, засегнатия бизнес, трябва да провери всички възможности за подкрепа и съответно консултация с агенция по заетостта, с Министерство на икономиката за основните мерки, които са и обновени в това число, продължено от тяхното действие. Знаете, последното заседание на НСТС също обсъждаше този въпрос. Но чухме сега от управителя на този хотел, те не са затворени и не могат да се възползват от мерки някакви. Те могат да се възползват от мерки за ликвидна подкрепа при 20% намаление на продажбите. Могат да се възползват от компенсации 70% върху осигурителния доход. Всъщност това касае затварянето на хранително-питейните заведения към съответните хотели, не хотелите. Ликвидната подкрепа, която споменах. Така че възможност има. Целият въпрос е дали съответния обем на подкрепа за конкретния случай би бил достатъчен, както стана дума за изплащане на кредит и други задължения. И тук е въпросът да споменем за модела, алгоритъма, който следваме за тази подкрепа за бизнеса. Тъй като той остава неясен в неговите общи рамки. Аз споменах ключовите показатели, алармените прагови стойности, при които се стартират съответни мерки. Всичко това трябва да е предварително известно. Това можеше да бъде законодателно уредено между първата и втората вълна миналата година. И така се каже, питанките пред бизнеса да бъдат по-малко. Но ориентират ли се, господин Богданов, във всички мерки в момента и работодатели и хора? Не станаха ли много разпокъсани в различни министерства по различен начин обслужвани? Знаят ли сега хората какво могат да направят, за да получат подкрепа? Вероятно е различно. Аз не мога да претендирам, че знам всеки собственик на бизнес. Трябва да има някакво уедряване, така да го кажа. По принцип, по-добре е да имаме една или две схеми, които, разбира се, да има някакъв нюанс според естеството на бизнеса, отколкото да правим всеки път нови мерки. Най-малкото и защото всяка нова мярка, особено ако се финансира с европейски средства, трябва да мине през одобрение за допустима държавна помощ от Европейската комисия. Отнема време. Освен това, изискванията са, нали, много строго разписани. В крайна сметка, то се видя. Значи, относително проста схема като 60 на 40, т.е. подкрепа на заетостта, субсидия за част от разходите за труд на работодателите, тя
след първите една-две седмици така, напрежение и изчистване на нещата още миналия април, някак си сработи и вече се изчистват някакви детайли. Това обаче, ли е най-добрата работеща мярка? Тя е най... Сега не знам дали е най-добрата, но тя е работеща. В смисъл, пари отиват до бизнеса, отиват до хората, запазва се заетостта в някаква степен. Не, че е перфектна, но въпросът е всеки път, когато се опитваме да правим изцяло нови неща, нали, отнема време. Както стана това с оборота през... Обявиха го... Аз изпомням на едно, един брифинг, ли как ги наричат вече, пресконференция 22-3 ноември, и вместо до дни да стартира, те първа, нали, се почваше мислене, готвене. Тоест, отнема време. И може би не трябва пък и да виним, както се казва, администрацията, защото администрацията работата ти е да направи такъв механизъм, че да няма злоупотреби, да е справедливо, да се спазват законите на страната. Но това отнема време. Всеки път, когато правиш нещо изцяло ново, това се случва. В този смисъл... това с забраните наистина е проблем. Значи, но той не е само за България проблем в този смисъл. Ако видите данните за въздушния транспорт, трафика на пътници в февруари е 87% по-нисък от миналата година, а и миналата година не беше особено висок зимът. Значи, очевидно хората не пътуват, очевидно много по-малко хора ходят в курортите. Да, наистина, ако има спа курорт, може би част от хората от страната наблизо отиват за един уикенд. Но така или иначе имаме структурен проблем специално в сектора на туризма, който дори да не е забранено формално, има много-много големи пречки. Ние го видяхме миналото лято, тогава беше абсолютно отворено в България и пак имахме около 70% спад на туристите. И не само от туризма. Изобщо, господин Бранков, в момента навременна ли е помощта, която получават различните сектори? Точно в това, което говорихме и преди малко. Защото помощта е важна, но да и навреме. Ами имаме много сигнали от наши членове за забавяне по различните мерки. Независимо, примерно по 60-40 беше рапортуван голям обем. Над 900 милиона вече разплатени. По-скоро одобрени. Голямата част от тях подкрепа за 300 хиляди. Макар че аз тези 300 хиляди би ги минимизирал под условна годишна заетост и тогава ще видим, че ефекта върху бизнеса и върху заетостта е много по-скромен. Тъй като и примерно, знаете, правим едни проучване предколедни, два пъти по-така силна, повече работодатели са съкръщавали хора, отколкото са се възползвали от мерките. Предпочитали са да се лишат от работници? Ами, очевидно, те са преценили, че няма шанс да продължат заетостта или пък, че размера на подкрепата не покрива постоянните разходи и другите, които така са свързани с спиране, затваряне и така нататък. В същото време обема, общия обем, че ако погледнем цялата картина, ще видим, че има един обем на подкрепа порядъка на, вероятно, около 2-2,5 милиарда лева. От които част от тях, да, и ликвидност, която е много важна, забавена, пак казвам, имаме сигнали за забавяне, бяха излишно усложнени част от мерките. Ако ги сравним с други страни, ще видим, че много по-безусловна е подкрепата на другите държави членки в голяма част от случаите, която позволява, нали, и по-малко фокусирани мерки и по-масивна подкрепа. Но се връщам на въпроса за общия обем. Правителството, знаете, че имаше 3% прогноза за спад на БВП, което заедно с в номинално изражение би говорило за една, фактически за един обем на подкрепа за целият този спад, защото имаме такива случаи и то в големите държави, в големите икономики и не само в Европейския съюз. Тоест ставаше дума, ако преизчислим тази прогнозна величина, става дума за около 6 и повече милиарда лева. А ние в момента говорим за 2-2,5. При това една част от тази подкрепа под формата на финансови гаранции, отсрочване на разплащането, мораториум върху задълженията по кредити. Мораториум върху задълженията. Ще маркираме и други, но това е нещо, което в момента също е въпрос. Трябва ли да има трети такъв? Кредити? Мораториум върху кредитите? Значи, зависи как се развива пандемията. Ако каквото е основното допускане имаме сега тази неблагоприятна здравна картина с зимата и началото на пролетта, след което пандемията намали интензитета си в... Говорим, за, разбира се, за Европейския съюз и в частност България, но в крайна сметка на целия континент икономиката е доста свързана. След което вакцинацията напредне
и всъщност нямаме нова здравна заплаха лятото и есента, всъщност тогава няма основание да считаме, че икономиката ще изпита нов шок. Така че тогава няма и логика. И между другото, тогава всъщност това, което ни липсва в момента, е разговор за мерки и за икономически политики, които да са насочени към растеж, които да са насочени към бързо възстановяване. Твърде много разбираемо време се отделя за какво да направим точно за кафенетата, ресторантите, сега. Фитнесите сега. Или защо, примерно, от помощ, която е трябвало да бъде платена януари и се плаща февруари. Тоест, това са, разбира се, важни теми от гледна точка на отделния бизнес, но в крайна сметка въпрос е, ако вакцинацията напредне в Европа и ако е успешна и това пречупи, така да се каже, гръбнака на болестта, тя няма да изчезне, но да кажем да я вкара в едни приемливи граници, в които здравната система може да се справи, то тогава ние трябва да имаме модел и механизъм, с който да ускорим икономическото възстановяване, така, щото икономиката да расте много бързо. Видяхте какво се случва в Китай. Китай миналата година, при все пълното затваряне на икономиката за около 2 месеца и половина, отчете в крайна сметка на годишна основа растеж. Това е невиждано. Тази година вероятно ще отчете растеж над 6%. Тоест, не казвам, че ние сме същата икономика като Китай в Европа или имаме същата структура на икономиката, но въпросът е този. Имаме модел, който би могъл да бъде. Имаме ли идея какво да правим така, че инвестициите отново да рестартират, отново да се наемат хора вече в бизнеси, които са успешни, които не се нуждаят от помощ. Тоест, ние до момента се мислим как да има повече държавна помощ, за да се спасят бизнеси. А моят въпрос всъщност е как да имаме бизнеси, които не се нуждаят от подкрепа, напротив, могат повече да инвестират, повече работни места да създават и да растат в следващите 1-2-3 години. Това е важният въпрос или наистина това, което се изисква да се взимат кредити, но и да се отложи тяхното погасяване, докато дойдат по-добрите времена. И двете неща са важни и би казал дори без значение каква е хипотезата и очакванията ни за развитие на епидемиологичната обстановка. Ще има ли, вероятно ще има четвърта вълна, по размер тя каква ще бъде спрямо първите три, сегашната, която да речем, ако е третата, тя е третата. Но съм категорично съгласен с казаното. Става дума за забавени реформи. Само един пример. Такса битови отпадъци. Стопанска камара е лидер в борбата за нейното обвързване с количеството събрани и третирани битови отпадъци. И виждате, че вече 20 и повече години, откакто водим тази битка, нищо не се случва. И сега кризата изостри този проблем. Затварят, да речем, спира дейността на съответния хотел, но таксата е дължима. Така че тук става дума и за плана за възстановяване на устойчивост, който очевидно трябва да бъде преразгледан, включително неговия втори вариант, независимо, че сроковете за представянето пред Европейската комисия са изключително кратки. Тук без значение какъв ще бъде политическия формат след изборите, очевидно е необходима ревизия, тъй като става дума за два стълба, за два крака на този план. Реформи и инвестиционни проекти. Ние не видяхме тази симбиоза, тази синергия и в първи и втори вариант. Критиките са много. И то не само от страна на бизнеса, на всички засегнати части на обществото, бих казал. Пред нас и пред вратата сме на еврозоната. Неясно защо беше отсрочено влизането за 24-та вместо за 23-та година. Ние малко забрахме тази тема покрай пандемията. Част от обещанията, които слушаме, очевидно, ако бъдат изпълнени, означават една свръхинфлация, която ще ни върне още по-нататък във времето. Примерно 25-та, 26-та или неясно кога. Така че много има какво да се прави, именно в подкрепа на растежа. Аз за плана за възстановяване, една реплика, може би допълнение. Имам усещането, че консенсусът в България, така от това, което слушам в дебатите и разбира се това, което и правителството предлага и различни експерти, като че ли това е една втора многогодишна финансова рамка. Или, т.е. едни повече пари, които да си ги харчим по подобен начин на тези, които и до сега получахме по кохезионната политика. Казано с други думи, общини, министерства да измислят някакви хубави проекти, които им стоят вероятно в тръбата, както се казва. Но като че ли да си планират едни готени неща, които да се случат 2027 година, 2026 година. Цялата философия на този план беше ударно страните членки да получат възможност сега в кризата да инвестират, а не да отлагат във времето. И това е нашия проблем. Ние в следващите 3 години от този план ще получим
едва 7 или 8% от парите ще се харчат в следващите 3 години. Тоест, какъв антикризисен план е този, който ще се усвоява след 4 до 7 години? Тоест, очевидно е жертва на скоростта за сметка на това да се включат в него някакви проекти, които сами по себе си може да са добри, но са много напред във времето. И същото, по същата логика и с реформите. Тоест, ние не натискаме много големи реформи сега в началото, защото явно смятаме, че няма нужда от кой знае колко голямо бързане в момента. Пак казвам, може би плана като структура и като идея не е лош, но е отложен във времето. А това, което имаме нужда, е следващите 2 години да имаме мощен импулс в икономиката и инвестиции. Да, темата дали правим и имаме визия или гасим пожари, докато колегите отново сега ще извъртят тук на пласмата до нас всичко това, което е забранено от днес. На финала на нашия разговор, нека да бъдем и, как да кажа, полезни на онези хора, които в момента ще трябва да останат, например, в къщи, родители, защото децата им няма да ходят на училище или на детски градини. Господин Вранков, какво трябва да направят с работодателите? Да се договорят за допълнителен отпуск. Или за мнозина вече няма такъв платен. Какви мерки, господин Богданов, разбира се, от какви мерки те могат да се възползват? Защото говорихме до момента за бизнеса, но от гледна точка на работниците. Също си има такава подкрепа за неплатен отпуск на работещи родители, чието деца, да речеме, не посещават училища, детски градини. Тя е в размер на да погледна, но на в зависимост от броя деца. Да. Едно или две деца. 600 и 900 лева, ако не да. Може помета нещо такова. Това е така наречената мярка за помощ при неплатен отпуск от Агенцията за социално подпомагане. 650 лева за едно дете, 975 за две деца и повече деца. Така че тези възможности, естествено, че трябва там, където е необходимо да бъдат оползотворени. Има подоходен критерий обаче. Но се връщам на старата тема. Много важна, само едно изречение. Ние говорим за растеж и се нуждаем от конвергентен растеж, който да ни приближи по-бързо до средните европейски нива. Очевидно това няма стане следващите 1-2-3 години или 4 дори, както така са заложени в някои от сценариите. Но забележете, основни стратегически документи, като национална енергийна стратегия, интегриран план енергетика, климат, национална транспортна стратегия до 2030 година, са разчетени на 1.4% ръст на брутния вътрешен продукт. И на база на тях се прогнозира крайно потребление, инвестиции в енергетика. Практически ние се самоунищожаваме демографски с тези прогнозни разчети. Те не са само на хартия. И като говорим за прогнозни разчети и това да бъде финала, господин Богданов, ще трябва ли да се ревизира и бюджета? Следващото правителство, това ли трябва да му е задачата сега, като дойде? За сега няма нищо изненадващо в икономиката и в публичните финанси, което да налага такова нещо, но ако има ново управление след изборите, то има първото и легитимното политическо право да смени приоритетите на досегашното управление, така че това е възможно. Дали ще стане, не знам. Вероятно, ако има ново управление и нова конфигурация, ще има актуализация. Пак казвам, не защото има някаква спешност за сега, гледайки макроикономическата динамика и събираемостта на данъците, публичните разходи и така нататък. Това не се е променило особено от последните 2 месеца. Не е изненадващо. Няма нищо изненадващо, което се случва, но пак казвам, въпросът е, разбира се, политически. Всяко ново управление има правото да си преформулира приоритетите. Да, особено в една ситуация, в която не се знае кое, до кога и как ще действа и пък ли няма да действа. Така че наистина продължаваме да се напасваме и според тези обстановки в страната. Противоепидемични и всякакви. Благодаря много за този коментар в нашото студио и анализ, за който направихте.